Здравейте, приятели на Пазар Стил градина! Представям ви растението Кариоптерис. Кариоптерисът е многогодишно медоносно и напълно студоустойчиво храстче, което достига височина до около 50-60 см. Цъфти с сини ароматни цветчета, които силно привличат пчелите. Цъфтежът продължава до късна есен, почти до края на месец септември, когато много други растения вече са прецъфтяли. Затова и кариоптерисът е толкова ценен за пчеларите, тъй като е много важен източник на храна за пчелните семейства точно в края на сезона. Но дори да не отглеждате пчели и да не целите да им осигурите паша, всички знаем колко е важно да ги привличаме в градините си и колко желани гости са те. Както пчелите, така и други опрашители, като пеперуди и други полезни насекоми. Затова и препоръчваме да имате поне едно такова храстче в двора си. Кариоптерис може да поръчате през нашия електронен магазин razsadi.bg, както и на телефон 089 49 51 700. Освен разсади, предлагаме и над 500 вида семена за различни зеленчуци, домати, краставици, фасул, цветя и много други растения. Може да изберете подходящият сорт за вашият регион на другият ни електронен магазин pazarstil.com. За всякакви други въпроси не се колебайте да ни потърсите и на телефон 089 49 51 700.